Родовата, която се казва Марше де Пале, на стопите на двореца, където една принцеса си търсила съпруг и накрая харесала и пощаря, защото той обещал прекрасни неща, които е че е и сега ще има нещастието да чуете малко чудесно дуретко. Dopo già stupioni, il governo non che sono in fare qua, però il lato lo fa. Sta change qua. Lì poi ci franchement c'est beau. Ема пък гледай сега хората, как се постарали с костюмите. Я да мислим, что стоит.